Пореден златен медал към колекцията си добави Богомил Костов при юношите старша възраст. По пътя към титлата младият варненец победи двама представители на домакините. Първият беше доста по-висок от мен, но си го набих чисто. Втория беше на моята височина и килограми и съответно беше по-лесно да го победя. Състезателката на бургаския клуб Кьокушин Спирит Сабина Жекова остана на второ място в дисциплината кумите при жените, след като загуби на финала от американка. Ако беше успела да предпази своята глава от Малаши Гериджон, може би ще спечели на финал. Бих казал, че доста добре се справиха нашите състезатели. От 8 до 11 февруари предстои поредното пето издание на зимния семинар на асоциацията. Гости и инструктори ще са световният шампион на без категории и руснака Тариел Николаишвили и неговият треньор Шихан Карен Гадокян. Семинара ще бъде най-вече кумите семинар. Ще се разискват и тренират новите правила, които са въведени в нашата организация. Следващото изпитание пред каратистите е предстоящото балканско първенство по карате Кьокушин на 17 март в Кранево.